затворям. Сега пак съм тук. В този епизод ще обясня като цяло. Тук му направих ония клип. И искам сега да кажа, че ще снимам по-често и така нататък. Шегувам се. Ще обясня. Искам да кажа, че ще снимам по-често вече, защото минали клип забравих да кажа много неща. И затова ще правя втори клип. И моля ги се една просто на минути няма да гледате. Играя така. Искам да кажа, че трябва да снимам, защото не ми беше на кефти през това време. Малко се объркахме. Не ми беше кеф и нямаше какво да снимам като цяло. Лига преди играех, но зарязах. И в миналия епизод казах, но и ако ви прием да гледате как поестам тук, като нормален. Добър. Зависи какво си да гледате. Мен ми се много качвам на всичко, но на вас да не ви харесва. Както и един му хареса. Добавяме в скайпа и почна да написва, че не съм правил клипове на този коцка. На някаква игра поминава. Затова ще искам мнение. Да видя на искате най-много да игра и това ще правя. През това време имах много неща за това половината нещо, че не съм качал клипове заради това. Но сега ще си въвърна като цяло всичко и някакво клипа. PvP Fender года ще го подновя в реборна на ще има PvP. Ще видя. Друго GTA мод почна, Forest Payday, моб, какво беше? Mount Blade, Fire, Harband. World of Warcraft, Burning Crusade, Mist of Pandaria, Lich King. Ще се опитам по някакъв начин да оправя нещата. Защото така нищо не става и за мен няма смисъл да ги сам така нещата. Затова ще си продължа. Искам да ми кажете пак на кой поредица за да снимам. Защото като цяло аз много снимам поредици на игри. Снимам код ми падне. Зависимо да правя и други клипчета на CSGO мога да снимам, даже това забравих. Също така мога да покажам уроци на други програми също. Нали? Всичко просто искам да знам какво е. Защото така няма смисъл да става. То ще го... Аз малко се разимам някой пица. Аз си ръскам талент, имам по един от някой играе. Нали? World of Warcraft ще играя предимно с половина арени. ПВ ще гледате от рога ми най-много, защото ПВ аз игра от рога. Адони имам всякакви, може да направи туториал това. Аз пък туториал да покажа да имам. Съжалявам горечко, но го има гърлото и, но... Но единственото нещо, което ще правя е лола. Ще си продължа, нали, смисъл цъкам
ако не искате, нали, смисъл, примерно да снимам, пак си играя, няма просто да снимам. Нали, смисъл, няма да мога открити това. Защото един пич, един ете ви пише от кресото, защото много тъпа игра, не знам. Всеки си има собствено мнение пич, но не може да ми кажа ти да спра да игра тази игра. Но май това е. Че да... Друго... Майнкрафт модови не знам. Ще играя. И на другите игри, не знам. Ще видим в коментарите. Сколько е тук, бе? Ударно, долу, бе. Това ще кажам. Ако съм пропуснал нещо, или ще окара друг клип, или не знам, просто нищо. Просто сега ще позабавя малко и малко. Ще поиграя и ще помисля дали съм правил нещо, да не стане като да правя трики. Ще направя... Аз казах ще направя друг ден, но все пак имам едно ревю на един сайт. Трябва да го направя на... Какво беше? На безплатни игри, друго имах мисля, че клипища в Енергода. Или ще подновя като цяло. Не знам, мисля да ги стрият тези старите в Енергода. Или утре бухне и я направя ново начало като става, защото миналите клипове не правих нищо, просто играех тъп-тъпете. Но не знам. Много мисля ги стря като става, защото тя съм мила много. Не бяха редовени. По-малко пеще. Но PvP-то, да го кажа, ми е хоби, така не мога. Мога да ви покажа как се прави с сървър на различни игри или такива пустоти. Не знам, ще видя какво ще правя. Ще правя понякога мистери като том, как не точно том, не мистери. Някой път ще снимам с някой, но сега просто мисля да снимам сам. И ми пише, ме беше питал за какво снимам на такива детски игри. Демек Майнкрафт. Майнкрафта ми е кикъв ме гордо и така. В Ендъргода гордо, за да практикувам. Снимам такива игри за пиди, защото не... Нали, смисъл, че никой не пише да игра на други игри и просто това си. И това ми хрумва, защото Майнкрафт повече се гледа според мен и затова снимам. Съжалявам, ако нещо не е вред, ама гора малко като заспавам. Не знам. Я просто това иска да кажа, че се връщам. В двата клипа се връщам. И между другото ще направя отделен клип и ще почна много поредица. Ще гледам да наваксам. И тези клипове ще ги кача утре, мисля, че ще ги заснема днеска. Интересуват като събуда. Ще ги накача. Това ако някой иска да играем лол, намери спълни с шарафи и пък с рога угод. В Майнкрафта играя в Reborn, в Ендъргод по Pro Executor се пише. И последният ми въпрос е, пишете ми в коментарите дали искате да направя смисъл някакви чарнички.
и съответно да ги заснял, примерно. Не знам. Доколкото ти разбирам много чаленджи, не ще ти има. Като и да е. Само го убия, той ще се прекупа. Защото сега ще ме убия, аз го да спра. Аре бе. Нищо да се виждаме, приятел. Съжалявам. Това да е. Така. И да, хора, чао!